Ето го коридорчето. Ето го и снимачът. Така, лепим гипс картон. Налепило. Той всичкото беше вал, го изкъртихме. Виж как сме направили. Тук ще бъде банята. Да. Ама няма да я правим ни. Виж тук как сме вкарали картона вътре в касата, да не се личат къде е рязано и да станат супер фуги. Тук акрилно силиконче. Ето тук ще бъде хола, всекидневна хола. Тук ще бъде кухненското. И да покажем на Бобито новата придобивка. И общо взето е това.